Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-новото шоу за резили, небивалици, скандали, обратими и необратими истории. Високо напрежение. Аз съм Йовко Вричев. Годината е 1972 и преди да сте си помислили, че сте в поредното скучно историческо предаване, ще ме извинявате, гледали сте и по-скучни. В днешната реална история има много драма, сълзи, съспенс и много секс. Ето и малко въведение в историята. През 1972 година е заснет порнографския филм Deep Throat. Той е един от първите, който включва и сюжет и остава в историята на киното като най-доходоносната продукция. Тъй като се е разпространявал нелегално, приходите към него не могат да бъдат точно си изчислени, но се смята, че са над 600 милиона. Имайки предвид ниския бюджет на филма от само $25 000, за всеки става ясно, че този бранш е един от най-обещаващите в киното. И за да не бягаме твърде далеч от нашата тема, ще ви кажем какво е общо между Deep Throat и днешната ни история. Човека, който предстои да ви покажем, е порноактьор. Той е българин, роден е в Брусарци. Казва се Страхил Колипатков, но е по-известен със своя псевдоним Мистер Биг. Той държи рекорда за най-скъпоплатения талант в бранша и е главната звезда във втория най-доходоносен порнофилм The Big Shake. Как започва историята на нашето момче, предстои да разберем. Всичко започва през 2004 година, когато е обявен кастинг за втора пушка в порнографската суперпродукция Небостъргачи. Страхил печели кастинга и влиза в ролята на Керат Ловхер, като застава рамо до рамо с едни от най-известните имена в бранша. Нашето момче бързо впечатлява с екранните си умения и се доказва като един истински млад и издръжлив талант. След което намира много лесно главна роля в нова продукция и така рейтинга му се вдига до небесата. След като отхвърля редица нискобюджетни предложения, той е нае да играе главна роля в блокбастъра за възрастни The Big Shake. Продукцията е заснета по най-високи за времето стандарти и добива култов статус. За ролята си във филма Страхил Колипатков печели престижната награда Hard Stud. Той става най-високо платения порноактьор за времето си и има възможност да избира екранните си партньорки измежду най-големите имена в порноиндустрията. За да не преразказвам цялата история, вижте какво каза Страхил Колипатков, когато ни прие в дома си. Здравейте, намираме се в дома на Страхил Колипатков, който беше така добър да ни покани в своя заден двор. Здравейте, господин Колипатков. Здравейте, господин Водещ. Много ми е интересно как едно момче от Брусарци успя да завладее сексуално възрастната аудитория на Холивуд. Как, господин Водещ? Аз от малък усещах сексуалната мощ вътре в мене. Разбирате ли ме? Просто при вида на всяка една брусарска мацка ли да го нареча, как да го нареча, не знам. Предполагам там е... Откачах. Разбирам. Но главна роля изигра и фамилията ми, все пак Колипатков, нали? Не е често срещана фамилия. Каква роля може да изиграе тази? Много ме баваха, децата в квартала много ме баваха. Колипатков, Страхопатков, Патко, не знам си какво. Но аз реших да им натрия носа и с точно тази фамилия и точно с тази патка да ходя и да развявам в Холивуд и оттам. Как едно момче от Брусарци заминава за Холивуд? Как се оправихте тогава? През тези години не е толкова разпространен, предполагам, в Брусарци не е имало езикови курсове по английски. Това ми беше едно от My English is very bad, както казах на времето. Как се оправяхте? С жестове, господин Водещ, с жестове. Вие как бихте се оправили? С жестове и просто го извадих на точното място пред точните хора и оттам нататък стартира моята кариера. Само нагоре? Само нагоре. Добре, а как дойде този прякор Мистер Биг? Мистер Биг, ще ви разкажа една история, която бързичка, такава да не занимаваме зрителя, нали? Малко, да. Просто, нали, знаете как родителите водят децата до тоалетна, още на ранна детска възраст. Баби по принцип, Баби, не, момче е нормално да го води баща му. Баща му, да. Но моят баща се отказа още на 5 годишна възраст да влиза с мен в тоалетната. По каква причина? Просто му беше неудобно, господин Водещ. Беше неудобно.
Добре, вие в началото сте бил втора цигулка в порноиндустрията. Как станахте вие, момчето от Брусарци, диригент на духовия хор? Значи, господин водещ, ние имаме един лав в Холивуд. Той е, който има най-голяма палка, той дирижира оркестъра. И оттам нататък пак ще ви разкажа една история с риск да стана досада. На първият ми снимачен ден, първия, който... В който вие дори сигурно не разбирахте и какво ви говорят. Най-вероятно, така е било, вече не си спомням, аз съм звезда все пак, нали, такива. Но... Не е лошо да помните откъде просто, сте тръгнали. знаете ли, сценариста какво ми казваше? Дубъл, повторение. И аз викам, това селско момче, аз нещо не мога да се оправя, не правя нещата както трябва просто. То какво била историята? Историята била, че самата актриса, главна роля, тя е искала на бис. Мисля, че вие вече прекалено много звездеете. Не. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Просто ще ви разкажа самия прехода ми. Не, на мен в момента друго ми е интересно. Как ви се отрази славата от брусарската местност в Холивуд? Как? Значи самочувствието ми се вдигна чудовищно. Ние това и в момента го забелязваме, но... Не само самочувствието ми се вдигна, нали, но искам да ви кажа само не да се хваля, нали. За една година снимах с 10 най-известни и пишни актриси в индустрията за възрастни, филмите за възрастни. Това според вас, на едно младо момче, как би му се отразило? Искате да кажете, че вие едва ли не още в началото вече сте бил изстрелян много нагоре? Аз много добре се представях, просто имам талант и отгоре, и отдолу. Няма... И как премина от това, че бяхте неизвестен, до момента, в да който вече стана... прехода от Колипатков към Мистер Биг ли как премина? Да. Много сок изтече тогава. Много сок, много се потрудих.